Може ли изкуственият интелект да познае следващия ми любим парфюм? Нека да разберем. Един ден съпругът ми каза: виж, искам да ти подаря парфюм, но за да не стане грешка и да съм сигурен, че ще ти хареса, искам ти сама да си го избереш. Исках да избера парфюм, който съм нямала до момента, но пък и нямах време да обикалям по магазините и да пробвам десетки аромати. Същевременно исках и да избера нещо бързо и практично. Съм сигурна, че наистина ще ми хареса. В този момент си помислих, че да отговоря на абсолютно всичките си критерии е мисията невъзможна. Или пък не. Тогава ми хрумна една идея. Може ли изкуствен интелект да избере парфюм, който да е наистина по вкуса ми? Написах на чат GPT имената на 3 мои много любими аромата, казах му какво търся в един парфюм и какъв е бюджетът ми. Държах новият парфюм да бъде траен и на разумна цена. Ще покажа на екрана трите мои най-любими аромата, чието имена му написах. Беше ми интересно дали чат GPT ще успее да намери нещо, което наистина да ми допадне. Вместо веднага да започне да ми предлага парфюми, той започна да анализира любимите ми аромати. Ще покажа на екрана първият аромат, който анализирахме от написаните от мен като мои най-любими. При него се откоряват белите цветя, цитрусите и лавандулата. При Gucci Flora Gorgeous Gardenia отново виждаме бели цветя, но този път с повече плодова сладост и по-романтично звучене. При Boucheron Catar отново присъстват цитруси, плодови акорди, бели цветя и мускус, които го правят много елегантен. След като видях парфюмите подредени един до друг, заедно с техните нотки, осъзнах нещо. Аз всъщност не харесвам определени марки, аз харесвам определен ароматен стил. И трите парфюма имат много общи характеристики. Бели цветя, цитрусова свежест, плодови акорди, лека сладост и чисто елегантно и женствено излъчване. Именно това беше основата, върху която чат GPT започна да търси следващия ми любим аромат. Ще покажа на екрана предложенията, които той ми даде. Afnan Mystic Bouquet, Armaf Club de Nuit Woman, Latafa Ansam Gold, Maison Alhambra Leoni и Armaf Club de Nuit White Imperial. Надявам се, че произнасям правилно имената им. За всеки от изброените аромати обсъждахме главните акорди, трайността, стила му и с кои от любимите ми парфюми си прилича най-много. Постепенно започнах да премахвам вариантите един по един, докато накрая не останаха само два финалиста. Armaf Club de Nuit White Imperial и Afnan Mystic Bouquet. В крайна сметка, след всички сравнения остана само един финалист и това е Afnan Mystic Bouquet. Така изглежда кутията, много е красива. Така ще го отворя, за да ви го покажа. Ето така изглежда. Часът на истината настъпи. Сега ще разберем как уха е и дали ми харесва. Да, не мога да повярвам. Определено това е парфюм, който е по мой вкус. Определено парфюмът ми харесва и дори смея да твърдя, напълно откровена съм с вас, че това ще е новият ми любим парфюм. ChatGPT се справи перфектно. След като сравних неговите главни акорди с акордите на любимите ми парфюми, всичко си дойде на мястото. Отново усещам бели цветя, цитруси, плодови акорди, но тук има повече мускус, пудрени акорди и кехлибар. Именно те правят аромата по-мек, по-елегантен и изключително траен. Смея да твърдя, че това не е копие на любимите ми парфюми, а това е аромат със собствен характер, който следва същата ароматна идея. Искам да направя едно важно уточнение. Аз не съм парфюмерист и не претендирам, че разбирам професионално от парфюми. Просто много ги обичам и като всяка жена обичам да ми подаряват и да си купувам такива. В
крайна сметка мога да заключа, че ChatGPT напълно се справи с задачата и експериментът е успешен. Разбира се, това не означава, че този парфюм ще е подходящ за всеки. Парфюмите са много личен избор, но в моя случай препоръката беше изключително точна, защото беше съобразена с ароматите, които вече знаех, че харесвам. А сега е ваш ред. Ако и на вас ви е трудно да изберете парфюм, опитайте този експеримент. Кажете на ChatGPT кои са любимите ви парфюми, какво търсите в един парфюм и какъв е бюджетът ви. След това се върнете тук и напишете в коментарите дали успя да познае вкуса ви така добре, както позна моя. И разбира се, кои са вашите любими парфюми. Напишете ми ги в коментари, ще ми бъде много интересно да разбера какви аромати харесвате, а може би измежду тях се крие новият ми любим парфюм. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващото видео.